Отца и Сина и Святаго Духа. Честит празник, драги отци, драги брати и сестри. Днес е храмов празник на този храм. Празнуваме паметта на света великомъченица Марина. Мъчениците, някои са великомъченици, някои просто мъченици, което означава, че някои от тях са много пострадали, са приели много голями мъчения. Именно една от тях е света великомъченица Марина. Тя е живяла в края на 3 и началото на 4 век, по времето на един от най-свирепите гонители на църквата, император Римския и император Диоклетиан. Света великомъченица Марина, баща е бил идолопоклонник, но майка е умряла, когато тя е била още малка. Тогава баща ѝ е дал на някаква жена да я храни, да се грижи за нея, и тя е била християнка и е възпитала света великомъченица Марина в християнската вяра. Тя е обикнала с цялата си душа и сърце Господ Исус Христос. Когато баща е разбрал, че дъщеря му останала християнка, той се е отрекал от нея. С много голяма жестокост се отнесъл към нея. Тя е понесла това нещо и съхранила вярата си. Не е лесно в едно семейство, когато баща ти от истински баща ти стане враг и те намрази, но заради истинската вяра, Христовата вяра, тя е понесла и това изпитание. След това тя е искала много да се кръсти, обаче не е имало наблизо християнски свещеник, тъй като императорът ги е убивал, мъчил и те се криели по планините, които са имали. Затова тя се е запознала с някакви християни и от тях се е старала да научи повече за Христовата вяра. Веднъж, когато е била на 15 години, тя е излезнала от селото да се погледне стадото на своя баща от овци. Тук минава управителя на областта Олимбри, който много е харесал света Марина, защото тя е била много красива девойка. И той веднага е казал, че той предлага тя да се омъжи за него. Почнал е да я разпитва и тя съвсем откровенно му е казала, че е християнка. Тогава той е заповядал да я вземат войниците в града. Още на другия ден е представил на съд, като ни е казал, че от една страна и предстои всичките сладости и разкош на този живот, богатство, ако тя се омъжи и се отрече от Христос, от друга страна и предстоят тежки мъчения. И бил е много изобилен в своите обещания към нея, за да я прелъсти, но тя му е казала, че аз нищо друго не желая, освен да остана вярна на мой Господ Исус Христос. Тогава тя е била подложена на много жестоки мъчения. Даже самият император в един момент не е могъл да гледа тези мъчения. Била е затворена полужива в тъмница. Там се получава благодатно посещение, чува глас на Господ Исус Христос и бива изцелена от всичките си рани. На другия ден тя още по-красиво се явява пред съдията и когато той отново е подложил на най-тежки мъчения, аз не искам да ги описвам, защото са страшни, действително. И когато е видял, че няма никаква надежда, нито с обещания, нито с мъки, да я принуди да се отрече от Христос, той е осъдил на мечно посичане. И така света великомъченица Марина отишла при Господа, когато е възлюбила с цялата си душа и с цялото си сърце. И сега тя има голямо молитвено дързновение и много чудеса стават. Нейната дясна ръка се пада на света гора Атон в Атопецкия манастир и от нейната ръка и от нейните молитви Господ помага и върши чудеса. Нека и ние
си помислим за това, кой от нас днес е готов да се отрече от такива обещания. За нас какво е вярата за някой? Вярваш, не има там нещо. А да се отречеш от това, да живееш разкошно, богато, това действително изисква голямо самоотрицание, голяма истинска вяра. Нека и ние се постараем да имаме малко от тая вяра на света великомъченица Марина, защото този живот, драги си брати и сестри, рано или късно свършва и настъпва вечността. Там е безкрайно, там е вечно. Нашия живот, даже и 100 години, да е в сравнение с вечността, това е един вик. Нека живеем така, че да заслужим тази вечност при Господа, за което Светия апостол казва, че ухо не е чувало, око не е видяло и човеко на ум не е идвало това, което Господ е приготвил за тези, които го обичат. Честит празник, нека Господ по молитвите на Света великомъченица Марина здраве, радост и благоденствие, духовно и материално. Честит празник.